Здравейте хора, аз съм Дамастър и както ви казах днеска, можех да си снимам влога малко по-раничко, да. И ето че го снимам, както виждате на вашите екрани. Сега ще говорим за един пич. Канал се казва Пичага БГ, невероятен ютубър, качва невероятни клипове. Не е много известен, направи си наскоро канал. Така. Голям фен на Барселона е. Ако питате. Плачете нагоре за него. Ако ви харесат неговите клипове, моля ви давайте на този канал в Дамастър, този, където сега снимам, моя първи влог. Първият ми влог е този, където ще говорим за един приятел. Само един влог ще кача, никакъв друг. Само един влог ще качим. Това ще бъде. Няма да бъде това за видеото. Сега ще спра за малко клипът на пауза. Ето и че се завръщаме на влога. Вече продължим да говорим за приятеля ми. Да. Какво ви кажа още за него? Добре игра в футбол. Ако... и такова. Абонирайте се за канала му. Абонирайте се за Викифер БГ, един приятел. Абонирайте се за Skins TV и се абонирайте за Емил Ненков и за Action Moves, извинявам се, за грешката. Както ви казах, днеска не можахме с Пичага БГ да направим TikTok Challenge на другия канал. Каквото ви казах, на другия канал щяхме да направим TikTok Challenge. Кой ще издаде по-бързо TikTok-а. В смисъл, кой ще издаде целият TikTok. Без да се спира. Но, за да се изяде, трябва много бързо да го изядете. Сега, малко ще се върна да ви покажа и друго. Ето, че се завърнах YouTube. Ето и телефона. Каква марка е? Lenovo. Модата с кълъв на Ливърпул. Ето сега ще ви го такова. Ще ви го покажа. Ще ви покажа и моите игри. Днес искам да си включа Clash of Clans. Извинявам се. Ето тук са ми игрите. Имаме едно приложение. Ето го това зеленото. Ще го чуете. Ето. Искате тук. Ето. Яко, нали? Ето. Ето чува песента на Джон Сина. Яко е, нали? Добре, да продължаваме с влога. Да продължим с влогчето. Добре. Пусна нещо светоп. Да, ще пусна нещо светоп, но не знам какво. Но не знам точно. Така. Какво да пуснем, не знам. Защо не пуснем смешно нещо, без да се смееш. Сега писах смешни клипове. Виждам.
Не се виждаме добре, но няма да разберете. Палено, то го запалиха главата. О, мой Бог! Повърни се да... Защо го хори? Ето, пада. И пада измежду. Само кълъпа виждате. Там нещо само къде. Само да видим за това така. Усещаха гързове хора. Удариха му да го бие, какво му ще го взега. Малко да го взега. Чакайте, той ще е този в краката. Пай, му удариха хора! Спирам на 10 минути. Види, кога се избутва след това. Така. Се ударила в стената. Не се ударя. Уоу, бати. Нещо да е станало. Но нали ви чувате гласа с проблема? Ще не видите така. Също 2 минутки спирам клипа. Как стана на 10 минути, спирам клипа. Аре, съм главата. Чупи във хора. Хубав си главата. Ничего не страшно. Не. Стоя на си с глава. А есть килограмм? Малко видно. Уфа, Ще падне, брат. Ще паднеш. Видите го в хора. Това ще е краят на този първи влог. Няма да качвам друг влог. Това ще бъде за края. Ако ви е харесало, пишете се в коментари, ставайте за канала ми. И